американската компания Fisker представи във Франкфурт готовата производствена версия на суперспортния и луксозен седан Karma Q-Drive. Петметровият автомобил се задвижва от хибриден плъгин агрегат, включващ два електромотора на задния мост с обща мощност 148 конски сили и конвенционален бензинов турбомотор с обем 2 литра и мощност 260 конски сили. Така водачът може да разчита на обща мощност от 408 конски сили и максимален въртящ момент от 1300 Нм. Електроенергията се съхранява в литиево-ионни акумулаторни батерии с мощност 200 кВт, способни да отдават по 22 кВт в час. Освен от конвенционалния двигател, акумулаторите могат да се зареждат от соларните клетки на покрива и от обикновената електрическа мрежа. При нормално пътуване задвижването става само с електродвигателите. Ако се натисне бутонът спорт, се включва и бензиновия мотор. Само с електричество може да се изминат 80 км, а ако се използва и бензиновия мотор-генератор, пробегът може да достигне 480 км. Ускоряването от 0 до 100 Fisker Karma Q-Drive прави за 6 секунди, а максималната скорост на движение е 201 км в час. При това средният разход на гориво е 3,5 на 100, а емисиите на въглероден двуокис са едва 83 грама на километър. Според финансовите разчети на собственика на компанията Хенри Фискер, цената на 1 км пробег с Karma Q-Drive ще струва от 2 до 5 евроцента. Производството на хибридния автомобил започва през 2010 в Финландия, завода Valmet. Първоначално са планувани да бъдат сглобени 7500 бройки с цена 88 000 долара всяка.